previously on Bulgarian Mechanics Lethal Company. Брат, трябва мини през байка! Чакай, къде си? Алфа! Барто, слиш ли? А, виж тук го направя на пашко! Вземи го това и това. И ако не се върнал, чекам кораба. Нима чакай. Нахай не са да така, ба съм. Да се пробвам ли да им взим телата? Ай, се пробвам. Давай, как ще ми взим? Ау! Ау, ма бих му тага. Ау? Витах моята обих супацата. Ти ли бе? Steering wheel, има steering. Ау! Ау! Holy shit! Махаме се! Изчезнах! Махаме се, махаме се, махаме се! Ви той са там отиди! Бегай! Виж го! Виж го това долу, fuck! Не мога, даже не дава обзира. Трябва да се махаме. Не, горе се качи. Къде е? В гората е някъде, не знам. Оу. Тук е вляво, е вляво е! Ко съм? И виж. Ааа, не мога поцеля, рад. Не бе. Чакай, Марто, къде куката е? Не, Марто. Оу, фак. Тук е, тук е, страни рапо. Махам се, махам се, бал съм. Аз съм, чакай, не ма бутай. Дай бързо бе, брат. Фак. Барки на окито, човек. Изгубихме три лопати. Стън граната е фенер. Фенер, да. Да. Наляво, горе е мейн ентранс някъде, ама от тука. Какво страза обиколим? Да. От тука, от тука. Те, чакайте, преди да влезем, предния път като бях на тази планета, минах през вратата и турет почна ма стреля. Ако вляза вътре и не изляза до 5 секунди, не дейте влеза. Добре. Едно, две. Няма нищо, брат. Има, има. О, май фукинг гад! О, май фукинг гад! Какво носиш, е? Как си, бе? Тиле. Кво има вътре? Звути. Тежки гадди. Трябва влезем, че имаме един ден някак да вземем 230 лин. Чакай, чакай, чакай. Просто трябва да видим дали има друг ход някъде около това. Трябва да видим дали има някъде друг ход. Добре. Ими, то там... Оф, човек, не знам, не знам. Трябва да има принцип някъде файринг. Да, ама 11 часа вече почти. Става платя. Ме так, ти видя ли чу добището или чу просто звука? Просто чух, екрана ми стана малко замъкни. Добре, ще влязам отново вътре. Ма не мога да оставя само да влизаш. Аз ще продължа да търся изхода. Тиде, това е рекзата. Оу, не, не, не. Не, не влизаме, не, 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 не. Не влизаме, не влизаме, не влизаме. Всичките ли сме тук, къде шум? Как да го видя? Значи ще потърси друг вход. Да го търси друг вход, да. Дай да видим тук откъде ще има някаква стройка. Да я знам, моето къде има някакви... Не, някаква преса! Шоу да ви се отгледам! Дай са пръсим да го търсим. Не, шоу ми! И сега едно с пет айтълма такъв. Да. И с трупа на 10 чудовище. Да. Е, вижте, ти не ме трябвахте. Бах ти оградата. Тук, брат, ние сме в затвор. Тая ограда не е случайна. Арто, ко става? Господи. Там не може да се влезе, а? Не окида. Е, тук май се качва. Не дей идва тук, не дей идва тук, не мога да излязва. О, стига, бе. Ego, той е в двери. Не, върна ги съм друг. Не мога да бъде, трябва да влизаме, какво правим? Айде. Ай. Влизам назам. Няма да рискувам. Това път, оу, шит. Какво? Моля. Какво прави, бе? Живи ли бяхте? Да. Сериозно ли? Марто беше стъкнат в терена. Всички ли бяхте живи? Да.
Давай. А ние тъкво влязахме да те търсим. Ама аз влязах и викам ехо, ехо има ли някой? И едно чудовище, едно чудовище тръгна към мен и викам ясно, няма да има някой жив. Аз виках, имах една секунда и след това то се засили към мене. Пили чудаха, бе? Умряха? А, what the fuck? Насам няма нищо, не дей типа, насам няма нищо. Това е фантазно. Макс. Макс е глубок. Стига, бе! Той не знаем дали провокира чудовищата ми. А, не. Само малко, брат, да дадат някакви мравки у къщата ти и да правят някакви клаунове. Трима, а не, четирима сме, добре. Насам, не сме ли насам? Я знам. Аааа, има нещо, чук там да бяга. Бег. Къде отидах ти? От сега, защо дойдохме в тъмното тук? Не насам. Аз затварям под нас, брат. Троп. 130 в кораба имаме 70. Горе-долу. Трябва да ни около... Кламфорта е 64 плюс. Ме трябва да влизаме пак. Някой трябва да ги занесе обаче в кораба. Дайте. Метак. Учай се. Аз вътре да търся ли нещо? Да. Е, фъкът тил. Сам не мога да ви... Не, отивам. Как се спрази ръци, ще се връща, бе, брати, от си. Да пробваме насам? Не, ми, каквото... Ооо... Бе, чакай, ние тук бяхме, само че беше светнат. Ама не сме били. А, нещо! А, отзай, затваряй! Скачай! Май, ще трябва да скача. Да. Скачай. Оу. Оу, фак. Бе, я взем, мой. Аз бях. Как го правиш, бе? Това ти ли беш пак? Аз да. А, това не ме чува, че. Оу, това не съм аз, бе. Бега! Падна ли? Май падна. Върто. Ше. Хочу страх, мен не страх. Моля да отворя, брате. What the fuck, как ме напресим? Те са две, човек. А, за теб. Holy shit. Ти падна ли, бе? Да. Ей, там, где ти беше чупена оградата, е падна, бе. Holy shit. Дали ти вика, за тебе! Арто пък си не е никога на кораба всяка. Оно и куче първото е там. То мина през тебе, човек. За обиколита и ти тръгна да бягаш от тази. Ти бяха две. Човек. Не можах да ги взема един. Падна и го изгадах. Трябва да тръгваме. Обичаваме се, да. Ама вие нямате до тези до също пари. Човек беше много смешно, защото той е в гръб и аз го виждам как и развеждаш и вика обърли се и се обръща и го убива, човек.
Да, това беше много смешно. Да, Саса. Раздравах, че евентуално не тече сълза. Ама ти просто страшно. Ами така, ами така. Ти трябва да се виж как идва се. Най-смешното е ми така. Аз съм го. Аз го рекорднах. Аз го рекорднах, ама. Най-смешното ми така как такова. Подгони на чудовище. Само излизам и се чува. Аааа! Докато пада и дей. И ми така падна в една дупка. Ами ти си лиш и виждам как завтра идва за някакво дома. А ти бяха, ми так между другото, те бяха две чудовища. Ма не бе, аз го бях записал, ще го покажа. Едно и също, той тота ми да покрай. Не, не, не. Ти ли в правата посока и се срещнах. Ти ли? Да. О, така, стая преди не съм бил. О, нещо. Ой! Това толкова ступа. Въпрос пише. О, радиация, дадете! Затваряйте вратата. Да, изимай го. Насам ли сме? Да. Остей го пред хода там, тя съм. Да. Как го извади сам? Пиши въпросите на него, цената. Ти май изключи цялото електричество, ние изкарахме... Ключ. Не може да го продадем това? Не, някъде да продадем нещо. Да, то струва 3 лиляда. Айде ми, те ще ги сканирам ли? Като случаят на място. Да, сканирам ги. Това е много странно с това, е. Надолу има ключ. Чакай, ключ има. Добре, надолу има ли нещо? Не, нищо има. Имам клад. Еми, дай се връщам. Чакай. Видях някакво жене. Чува се стъпки. Чува сам, това се. Към нас. Не, чува се, не си отвърсто по от тебе, Марс. Към да. Оттам ли идват стъпките? Да. Аз чел. Добре. Аз трябва го снимам. Как стана косерена? Ко правим? Не. Ко правим? Чао! Колко още трябва? Чао, ама не мога, трябва да вземем пари. Ето и не знаем колко пари струва, гледай то грей. Ако не знаеш, го връщаме те. Тебе то ти гледа, че не са умираме. Да, умираме. Оу, фак. Внимай. Абе, дай се пробваме, бе. Вре, не мога го оставим да се върнем. А, ме така е взел някаква решетка. Да, някаква ще на входа. Да, ще на дисциплинират. Оу. А поне да си бяха взели тъпя с храпове, 180 лева имаше. Педали. Те го смукаха в космоса. Смятай, те въобще не ги ебе. Марто, коса. А? Хе-хе-хе! Ей ти са лъжи! А? Еми, кацаме! Ние всички ти ли сме? Така. Да. Ей там е фъгъл, Дани. А, добре. Ай, до 11 лет аз ми излезе. Да, бе. А, още един двигател. О, ваше. Може да се прибираме вече между другото. Сигурен си имаме ли? Ами да, имаме ги май. Марто също става някакви работи. Само да не е някаква зна да навръща. Откъде минахме? От тук или? Не. Нещо да. От сам беше, е тук. А, тук има още един двигател. Насам сме, обаче има... Тук където мината беше. Аха, да. Кученци. Еми, аз минах. Е, там се... Има ли нещо друго? Да, идва! Оу, шет. Насам е заключено. Ме так? Натам е заключено. Ме грешваме. Ме не знам. Трябва да минем през кучето. Трябва да го излъжим някак, за да го кайтнем. Чакай. Не го виждам. От тук бехме нагоре. А, ето го. Идва! Чули да плес с войса.
Значи вижте се, отиваме напред, не го чакаме да го видим, директно нагоре. Надясно сме. Е, портува без гера да мина. И той тръгне. Не, тук е. Jesus. Какво правим се? Чакай го да си, чакай. Това е анимарт. Виждаш ли го? Няма нищо. На къде сме обаче? Надясно ли сме? Ми, през вратата. Слизам и... О, шет! Влизам! Дай! Надясно, надясно е! О, не надясно! Не надясно! Fuck off, деден! Окей! О, стой на тук, деден! Брат, това е... Брат, това гледах! Аз се изгубих, бе! Искаме да тръгнем. Аз гръбнах между. Волтвайте да тръгне кораба рано. Марто кима. Марто, брат, трябва да се... Трябва да се тръгва. Фак, човек. Аз... Всеки един от тя терен. Баци, имахме толкова лут, човек. Какво стана, бе? Бахана. Объркахме пътя.